съм си видял адвоката още. Дори не съм видял тях. Че е по-добре да не ги виждам. Пълните бункери. Имахме план. И то доста хубав план. За плана нямаше грешка. Изпълнението обаче беше грешка след грешка след грешка. Аз бях перфектен. Аз винаги съм перфектен. Влязах си. Очаквах това да е така, така, така. Всичко да си поетапно. Обаче като влязах, казах им първо да изчакат 15 минути да разучат каква е обстановката в банката. Те, моля, са влезли. Устай, че е имал много полицаи вътре. Дали са знаели или не, още не мога да разбера. Като е мой човек, адвоката ще разбера. Той всичко знае. Обаче най-което изяждам. Много ме изяща. Не, наистина много ме изяща. Остай, че има много полицаи. Двама от полицаите са били в униформа. Защо по дяло ли ти ще стартираш операция, когато има униформен полицай, който с дрехите си крещи, че е полицай, той е в униформа. Колко песница окараха по-здраве. Той нещо най-чудно кога си го държа в устата. И се окара, че няма нищо общо. Да се бях научил да отварям песници първо. Грешка номер 2. Трябваше да предвидя, че може да свържа в песници. Аз се измъкнал тук по един или друг начин. Адвокатчето ще ме измъкне. Той е катърно момче. Тук му чатка. Не колкото при мен няма чатка. Просто има повече опит от мене. В момента 100% ги разпитват. И те ще се омажат. Не, аз съм сигурен, че се омажат. Ще се окънат и ще почнат да приказват. Ама такива ще ги наприказват. Да, съм сигурен, че ги украсят. Така ще ги украсят. Че мене съдята ще ме украси в съдя после най-много. Защото нали съм главатаря. И аз съм главатаря. Това е минуса. Както и да е, имам някаква надежда, че може да не се окънат всички. Поне един да не се окъне. Ей тъй, да не сме капо. Килията ма сложиха с някакви тунопробници, с някакви чипчи. Как ще ма сложите мене, кварталната патка, с някакви древни чипчи. Абе, никакво уважение. Никакво уважение в тази съдебна система, нищо бе. Поне да ма бяха сложили, поне с така по, не знам, чак убийци, не. Не е хубаво, не е хубаво. Ама поне щеш малко така повече да говори за името ми, нали? За репутацията ми.
Аз си оправя репутацията, аз още не се притеснявам. Аз вярвам в себе си, аз вярвам в способностите си, но в екипа вярвах повече, отколкото трябва. Бездарници. Дали ще мога да ги скъсам с силата? Влизам. И какво виждам? Виждам провал. Виждам глупаци, които са на земята. Виждам полицаи. Виждам униформени. Виждам тула, насочени към мене. Чувам банални изрази от сорта на съмръсни, стой, не мърдай. Говедо. Това по-късно го чувам. И докато се усетя коста, вече беше късно и аз бях на земята. Премазаха ми пръста. Ето го, синьо е. Ох. Аз ще го използвам. Ще видя тежки усъдя. Това е полицейско насилие. Ненужно полицейско насилие. Аз не съм съпротивлял, аз съм интелигентен. Аз като ма фанат. И почвам си играе косовите и сега моя кос, адвокатчето. Той ме е най-силният кос и го знам, че ме измъкне. Той всеш нещо ще измисли, защото аз така иначе влях последен. Просто бях с оръжие, аз не ги познавам. Те могат да говорят в момента, когато искат. Ама аз не ги познавам. Аз имах оръжие, добре, имал съм оръжие. Разрешително имал ли съм, нямал ли съм. Адвоката ще реши. И се измъкна. И да лежа, колко ще лежа. Са притежание на оръжие, нито съм заплашил някой, нито нищо. Аз просто влязах, тия тапанари сега да мафикат по име. Шкай ще ги смъкна. Тъпаци. Никва признателност. Никва бърза мисъл, съобразителност. Нали, ако нима бяха натопили толкова за тъпо. Сега ще аз съм навън, къде аз съм вътре и може би щях с гениалния сум да ги смъкна. Може би. Както и да е. Зависи какво ще пръщолият сега на разпитите. Аз съм бетонна разпита. Няма проблем. Аз толкова филми съм гледал, че съм цар на разпита. Те с образованието си не са учили толкова, сколкото аз съм учил от филмите. Аз се справям. Обаче, много е важно адвоката да дойде. Защото той прави чудеса. Чипасача отиде някъде. Полено кафенце ме направи. Круасан че нещо. Не мога да видя. В другите кили има ли някой тесто, където са в моята килия? Ей, клейко, той и ти ня спи. Другия ма, кума гледаш, бе? Кой скаш, бе? А ако не бях с пелесници, знаеш кой ще стане?
съм с